отново в моя канал. Ако се питате защо фона е различен, просто с мен на гости у една приятелка на майка ми. Тя живее вкъщи, има супер много стаи. Ако знаете колко бани и туалетни има, просто не знам, ще поводеете. Има над 4 или 5 бани и туалетни. Много е яко така. Реших да снимам 1, 2, 3 или 1, 2 или 3 пъти в седмицата. Ще снимам влогмас до края на месеца. Не знам защо, но някакси нещо като коледен дух влезе в мене и ми каза така и аз реших така. Та хора, сега ще ви разведа малко някои стаи. И да, чао за сега. Така, насам е кухнята. Тук са стълбите загоре. Първо искам да ви покажа, че има още една кухня, още една баня. И към тази кухня има тук една стаичка, която се слиза надолу и виждате стаичката, супер яко е. След това тук има супер яка баня. Ето я банята. Страхотна е. Има и душ. Тук има стая. Те са заспали. И тук също така има стая, която е на момичето и тук е много гледалце. Така. Те хора, ще се видим после. Сега играем на пиано, хора. Тя е много добра в това. Да. И както виждате е тъмно. Да, ние си седим на тъмно. Хора, тази звезда е направена от ето такова желе или каквото и да се казва. Така хора, здравейте отново. Сутрин е вече неделя. Искам да ви кажа, че съжалявам, че вчера прекъсна, когато ви говорех за звездата, която беше на ръката ми. Просто тогава започнах да ви обяснявам и се изключи телефона ми, защото нямаше батерия. Ако не знаете, снимам с телефона си, но по-нататък, ако се подобря малко, ще започна да снимам с камера, тъй като аз имам една камера. Което искам да ви кажа е, че дори да не ми беше паднала батерията, пак нямаше да снимам, защото бях уморена, прибрахме се около 1 часа, просто нямах физическата възможност, защото толкова ми се спеше, че направо щях да легна на земята и да заспя. Във вторник и сряда ще се случат много коледни и хубави неща, ще бъде супер, така че не ги пропускайте. Реших да правя влогмас през седмицата, когато имам възможността да обработвам и имам време. Ще го правя 3 пъти на седмица, а когато нямам тази възможност, т.е. нямам много време и не мога да обработвам много, ще правя по 1 или 2 влогмаса най-много. Тъй като тази седмица не ми е много натоварена, ще правя по 3 влогмаса, това е единия. Вторник и сряда са другите 2, защото ще се случат супер коледни работи и останете и ще видите каква изненада ще бъде. Сега мисля да включа коледните лампички. Да, така е по-добре. Та хора, мисля да приключа вече този влогмас. Аз вече закусих, станах в 9 часа, сега е 9:45 или 9:50. И така че довиждане и чао! Така хора, ако ви е харесал клипчето, може да дадете лайк, да се абонирате за моя канал и не забравяйте да коментирате долу в коментарите какво мислите за това видео. Ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се долу под това видео. Има едно червено нещо, където пише subscribe, натискате върху него и така сте се абонирали за мене. И да, довиждане и ще се видим в другите 2 влогмаса. Чао!